Два комплекта бронзови медали завоюваха бадминтонистите от клуб АЕЦ Козлодуй във втория международен турнир по бадминтон Камчия 2017. Над преварата взеха участие 66-ма състезатели от 12 отбора. Бадминтонистите от клуба в Крайдунавския град завоюваха 4 бронзови медала. Отлично се представиха Диана Кашева и Петя Димитрова, които се окичаха с бронзовите отличия в отборната надпревара при двойки жени. Съотборничките им Албена Петкова и Ева Стойкова се наредиха на четвърта позиция. При смесените двойки Цветомир Петров и Петя Димитрова също са трети.